толкова красота, толкова блясък в студиото. Здравейте, момичета, това са квартет Дестани, които днес обаче са трио Дестани. Гери, Венета и Александрина, заповядайте. Много се радвам да ви посрещна в студиото на Кул. Здравейте. Много сте красиви, много сте бляскави, просто празничното така настроение е тук. Ами, деня е такъв и смятам, че всички трябва така да държиме буден този коледен дух и да се радваме на тези светли празници, които можем да посрещнем вече с повече хора. Ние много се радваме, че ги посрещаме сега тук заедно с вас в студиото на Култ и че се насладихме на това чудесно изпълнение. Това е най-новото от квартета Дестани. Само първо да попитам, къде е сега четвъртото попълнение в вашия състав? Ами, Майя, оставихме в Скопие, защото имахме изключително интензивен и натоварен сезон. Наистина дойде на всички малко в повече и това непрекъснато препускане между София и Скопие. Решихме, че ще ни простиш, че просто малко да поеме дъх преди последния напън, който предстои с новогодишните празници и с концертите, които ни предстоят, за да може и тя да види нейните близки хора в този светъл ден. Разбира се, има нужда и от почивка. Преди малко три страхотни деца ни бяха на гости и едно от тях каза, че в забързания свят, в който живеем, трябва да се научим така малко да натискаме спирачката и да го караме по-полека и да не бързаме непрекъснато да свършим всичко. Както беше казал, кой беше? Бързо и бавно. Владко Стефановски, той е наш приятел. И на времето, когато направихме няколко концерта в Скопие, пак става въпрос за Македония, за Северна Македония, той каза: Гергана, само не ме вкарвай в стрес. И на сцената бързайте бавно. А, така. И много хубаво това и аз ще го запомня, че трябва така да се бърза бавно. Страхотно настроение да вкарахте в студиото на Култ с това изпълнение. Повечето музиканти, сега ще ви питам къде ще бъдете на Коледа, макар че знам, че повечето музиканти обикновено на Коледа работят. И за вас ли ще бъде работна тази Коледа? Разбира се. Да. Ще обиколим малко из България и в любимия Велинград ще бъдем. Значи, късметли са всички във Велинград, които ще бъдат там и ще празнуват там, защото ще ви се радват и ще ви слушат на живо. Какво си пожелавате за 2023-та? След всички успехи ваши, вашата музика стигна до Холивуд, влезе в голяма холивудска продукция, работихте с композитора на Андреа Бочели. Тина Търнър ви е ръкопляскала на едно от събитията, е била в публиката и е ръкопляскала на вашето изпълнение. Какво още трябва да се случи на квартет Дестани? За какво още мечтаете и си пожелавате да ви се случи през следващата година? Ами, по хороскоп ни се пада до година световно турне. А, така? Световно международно, така, да пообиколим. Това ни е мечтата, разбира се. Този концертен живот, който се върна със страшна сила, завладяни тази година, заляни с много обич от публиката и много прекрасни емоции. Дори заедно преживяхме много хубави празници, различни. И някакси наистина ни се иска да излезем малко извън пределите и си го пожелаваме за следващата година. И аз ви го пожелавам. Пожелавам ви на първо място да сте здрави, да сте все така красиви, ослепителни, усмихнати. Много-много участие ви пожелавам през следващата година и едно турне. Да отидете в чужбина, да се разходите, да покажете тази красота, да видят колко са красиви българките, колко са талантливи и до нови срещи тук, надявам се, в студиото на Култ. Ще се радваме да дойдете на гости през следващата година. Ние искаме да пожелаем една много така диско Коледа и много фънки Нова година на всички зрители. Колко хубаво пожелание. Благодаря ви, момичета. Сърдечно благодаря. Ние на финала